Ето сега подозирам, че има яйчице, защото има такава купчинка. Има нещо покрито, щом има такова нещо, значи отдолу има яйчице. И да, ето го яйчицето. Виждам, че по него има варовик, но той не е опасен, защото се чегърта дори с нокът се маха. Той не е такъв, който мога да прецака яйцето. Просто водата в нашия район е много варовита и това се отразява и на яйчицата на животинките. Сега една подробност, която искам да ви кажа на всички. Гледате го съндък, но задължително дъното трябва да бъде пръст. Ето. Пръст. Мога да насипете пясък. В никакъв случай. Да. Просто това е едно кухо. То няма дън. Да не се заблуждавате, че отдолу има дърво, защото това ще щупи яйцето. И по това време ето с какво храниме. Ечемик. Чиз. Ечемик. Не е раздробен. Постоянно пълн. Щом има яйценосене, ядене на корем. И съответно жито може да се сложи по-нависоко, да не го достигат женските, за мъжкия да си похапва и жито.